Лагано, лагано. Пас, първо па после може да. Попреко, Петре, тако. Ей, 6, 7, ей, раз, 6, 7, 8. Моля всички отбори и техните треньори да се строят в тук на терена отпред за официалното закриване и награждаване на турнира. Този сръбски Ниша Михайлович. На второ място възрастова група 2004 година, ДФК Звездичка възрастова група 2003 година. На първо място, на пето място ФК Пирин Разлог. Възрастова група 2003 година. На четвърто място е класиран отборът на ОФК Несебър.